Здравейте, прекрасни еднорози! Втората седмица на септември е много по-лека, изпълнена с надежда, оптимизъм и нови възможности. На 12 септември имаме прекрасни аспекти, секстил на Слънцето с Юпитер и секстил на Меркурий с Юпитер. Юпитер е планетата на късмета, разширението и позитивното мислене. Тези транзити ни помагат да видим по-голямата картина, да мислим смело и да отворим нови врати. Възможно да получите добра новина, предложение или вдъхновение за проект, който ще има дългосрочен успех. На 13 септември настъпва така нареченото Казими, съвпад на Слънцето и Меркурий в Дева. Това е един от най-силните моменти за яснота и вдъхновение. Умът буквално свети и всичко, което започнете или изговорите в този ден, има потенциал за много успех. Това е чудесен ден за медитация, писане, изразяване на мисли и важни разговори. Енергията на седмицата ни учи да вярваме в бъдещето, да търсим възможности и да не се страхуваме да мислим мащабно. Това е период, когато можем да поемем дълбоко въздух след напрежението от първата седмица и да почувстваме, че хоризонта се отваря. Посланието на седмицата е: бъди отворена към идеи, търси вдъхновение и вярвай в собствената си способност да създаваш нова реалност. Ако искаш лична консултация с мен, ми пиши на лично и не забравяй да се абонираш, за да разбереш какво те очаква другата седмица.